преди минути ЦСКА на Андрей Ботев Пловдив с 0 на 1 в Коматево. Червените успяха да спечелят срещата след гол от Дуспа на Дюкенс на Зон, след като Марселино Кариас бе спънат в наказателното поле. Много интересна среща се получи, в интерес на истината. Канарчетата атакуваха в доста голяма част от срещата и мога да съжалява, че изпуснаха победата, понеже изтърваха няколко чисти положения, излизания едно на едно с Густаво Босато, но бразилският страшно червените успя да спаси на няколко пъти своя тим. ЦСКА направи няколко промени през началото на второто полувреме и смените на Саша Илич дадоха резултат, като се стигна до положението с Дуспата, която на зона отбеляза без проблем. След това канарчетата се опитаха да се върнат в срещата, показаха, че имат желание да обърнат резултата и имаха натиск, който обаче не се овенча с гол и в крайна сметка записаха 0 точки през този кръг. И продължава така битката да се върнат на по-горните места. Червените пък се доближават все повече до върха. И след като загубиха миналата седмица от Лудогорец, сега победиха Хебър и побеждават и Ботев и лека полека продължават изкачването си в челните позиции. Според вас заслужена ли е победата? Можете да напишете един коментар. Ако ви харесва видеото, можете да ударите и по един лайк.